Война не е, а любовта е малко. В наше село се усеща спад. Хем мъже сме потенциално, уж ни гони сексуален глад, пък на практика абдали. Всичко бяга в Софията град, някой даже в Софията село. Стойте, братя! Дайте смело да подходим към проблема. Да направим график на момите и да почваме с калема. Че те момите ни такво позаглеждат се в овните, ще настане срам голям. Село има кмет и поп, даскал, доктор, има и още някой, а женското ни стадо е тесто, оставено ептен да втасва. Ще се изпортят, честно казвам, като няма сопа и любов. Пият повече от даскала, бият се като терминатори и не сещат нежен зов. Да ги мятаме, другари, да изтрием този срам, че ни зяпа вече България. Дип Кратунци е известно и на мало, и голямо. Да ги почваме от утре, а пък днес. Тъй като гледам какви ги диплиш, мисля, че и за мене. И любовно се улисваш, бря, пусти колене. Сутринта, като се събуждам, нещо ми премина. От бедрата, като ми хукна, чак до пазви стигна. Сякаш ме цели на някой толкова с отдалече. Никой ич не май посягал, ми се стегна вече. Ай побързай, по-подирай каква любов ще сторя, че да чакаме с женати там у вас на двора. Той винето, дета лази, да не е любов жестока. От краката към главата само огън оди. Я сега да викам доктор или сам да взема в устите ти да раздипля, да те прегледам, защото опасна болест има. Птичи грип я викат. Като тафане, все петеля искаш да те стигне. Ама ти не си кокошка, аз не съм добитък. Дай да правим с тебе прошка и си ме прибирай. Като викаш тези симптоми, няма. Ефтен съм доволна, че от гато съм родена, с птичи грип съм болна. Ич дей се обяснява, ко ще ми направиш, идвай, че от гата чакам, ич дей се бавиш. Ей, сигинка да сколасам, че съм кмет, но помниш? Имам работа в гората. Мечки ще жиговствам. А пък сетне глад ма фаща, слага я суфрата. Пък щом хапнем, леле майко, мятам те веднага. Аз суфрата докато сложа ти вари в калина. Мисля, че ще ти постели сяно и пирошина. Ма реках да ме застеля и аз на кмета. Винето стига ма излага вече, ма. Ма знаеш ли, че внезапно ма насети, онзи ден ма блъсна любовта. Внезапно се улюбих, безнадежно. Пък той ме отминава като кон. И на майтап не щя да ме погледи. Биля отбягла ма като таласъм. И гаче пак ще драща по върбите любовни описнения с пером. Тъй тресна ма любов между ушите, пардон. А в моя обич най-последна, че отвори ги моите са те с очи и погледни ма, тъй ще те погледна, цели деня сетня сега ще се върти. Ела ма виж услози как въздашам, любовни стихови зафанах до гора. По градски ко пропиша, се плаша. Ай му отсъкали нома. Проникновено ми се ще да се излия. То бе како небе, звезди, луна, че като ма чуя тен да му презлеи, да му просвети в темното. Любов е той. Ще взема да заславна тъс нещастната ученическа мечта. Ми да, аз случи не съм главна. Пък той кога е бил Санки, мбре? Ко да правя? Дай акъл винето. Кога ли ще го вземеш да дадеш? Защото както ме застягало сърцето, да ми запали дяда попа свеж. Що дириш попа, Макалино? Той село няма ли си кмет? Както ще надмине доктор като Фирари и тротинет. Разбирам аз от тези болешки. Компрес ти трябва 100 кила. Ма аз си нужно да отслабна, че пусти празници, Знаех, лошо е да плюскам, ще стане някоя била. Калина болна се притури, а язе съм свиня. Додето да отслабна моме и да ти дам лек Тайван, ти у нас ще додиш скромно да ти пошепна те слова.
Любов ликува се отрано, че после става тя една. Хронично влюбена оставаш, ама в кого? Ей, той не знам. Да дода да ти зяпна сега и аз. Как би срънаш тук пирамия смити? Не знаеш ли Ептин как се сваля мъж? Като го стряскаш с прашката, падни окръпити. Как няма тука да ми ревеш и да ми дращиш санким по върбити. Ни бя любов, нито не бя купнеш. Калино, ади слизай на зимити. Ела, Калино, на моето рамо се плюнчи. Разбирам те, и вътрешно, и външно. Като прочета две хубави очи, и всичкия морал ми се прикършва. Той за очите, както и да е, са хубави, възможно и двечи. На песната, като вземи голиче, ела да видиш Джемия ни вече. Пропадам, той ми вика, че летя. Съм проста, ама чак пак толкова проста, че да остана само по душа, приличихнала в едни струшени кости. Наистина родена си с късмет. Късмет си, че той не те поглежда. Вземи да погледни като поет, тогава става Ептен безнадежно. Ще тръшкаш малко, няма да идеш, съвсем ще се вталиш, ма няма лошо. И най-накрая ще се изривеш. Кой толкова с мокро, имаш си галоши. Не казвам, че ми дръзне на потоп, но след това, когато го приплуваш, ще си чисто нова, ритнала от гроб и ада като рай ще се струва. Ама сега ела се поплачи. Ма на почивки, че се е видяло, ще прочетеш две хубави очи и всичко ще се почне от начало.